На 25 февруари 1945 г. оперната певица Веселина Зафирова изпява арията на Мадам Бътърфлай от едноименната опера на Пучини. Веселина Зафирова е и първият преподавател в специалността. Утвърждава се като взискателен и можещ педагог. Нейната енергичност е заразяваща. В продължение на 30 години от нейния клас излизат певци, които по-късно виждаме по оперните сцени като солисти и артист-хористи. Ще се помнят и имената на Вера Здравева, Надежда Пенева, Златка Кунчева, Нели Божова, Сийка Борисова, Мария Коровешова и Георги Койчев, които оставят трайна следа в историята на специалност класическо пеене. Днес специалността се води от госпожа Костадинка Топалова. Известни певци и солисти, някои с международна кариера, завършили училището, са Тодор Костов, Благовеста Карнобадлова, Тинка Сколофанова, Галина Савова. А сега ще чуем Парашкев Хаджиев, Гроздано моме, изпълнява София Иванова, на рояла Вероника Марценкова.